супер яко, мега яко, намирам се в Viva Therma. Сигурно сте видели други видеоклипове, ако не сте видели, гледайте ги, но знаете, че аз много тренирам, много спортувам и този уред супер ме впечатли, защото първо се използвал за кинезотерапия, сега се използва за събуждане, възбуждане на мускули, лекуване на травми и какво повече, но чуйте професионалиста. И за подмладяване на мускулите, нещо, което е уникално, иноваторско в естетичната медицина и въобще Това ми го каза, извинявай, ще прекъсвам. Каза ми го, защото съм на 45 нагоре и ме гледа и каза, трябва да се събудиш мускулите. Ще бувам се. Това мога да използвам включително и при спортисти, олимпийски шампиони, които в един момент не могат да представят такива сериозни спортни успехи и трябва да регенерират тялото си, да може да имат по-добри. Самата технология е уникална система, в която въздейства върху червените и белите мускулни влакна и води до детоксикация на мускула и неговото подмладяване и реструктуриране, което води до възстановяване на функциите на мускула и респективно той може да представи уникални и по-нататъчни резултати. Тоест, този уред може да направи ефекта с едно на 10 тренировки във фитнеса, може да скулптурира дупето, да оформи бразилско дупе, което дамите търсят, или да източи бедрото, за да изглеждаме по-стройни. В същото време прави детоксикация, когато се работи в областта на корема и активира метаболизма, нещо, което за съжаление се случва много често с напредване на годините, а всички искаме да отслабваме много бързо. Да. Може ли да работи за травми? Примерно имаш болка в рамото, лакът, аз тук имам от много това. Да. Дори между другото има спортен клуб, футболен, който разполага с този уред, за да може спортистите, за които толкова много те са платили и претърпят някакво происшествие на игрището, да бъдат след 15 минути върнати отново на терен. Така че апарата си избива цената винаги, когато работи за една такава спортна кариера, но истината е, че това може да бъде използвано за всеки един от нас, включително не само за тяло, а и за лице. Така наречената термо-йога е изключително приоритетна процедура за всеки, който не иска ботокс, а иска да постига терапевтичен ефект за релаксация на мускула, мековатост на очертанията и отстранява негативните емоции, като намръщения вид на лицето, а в същото време така да реструктурира мускулатурата, че да оформи скулата се едно е инжектиран филър. Така че е много интересна апаратура, много търсена, много работена. Между другото се смята бъдещето на медицината, дори се смята, че един ден няма да имаме такива инжекционни процедури. Уникално, Viva Therma, във Варна, доктор Ива Стоилова, творец на красота. За дамите, но и за мъжете. Аз много се замислям да изпробвам да видя как ще ми подейства на травмите. Обаче, като казах и на мръщено лице, аз по рождение си имам един такъв изглед. Въпреки, че работя много с усмивки и усмивам хората, когато не съм на работа, изглеждам строго. Гледам уж лошо, макар че не е точно така. Ще се заинтересувам по-сериозно. Viva Therma, Варна, доктор Ива Стоилова, творец на красота. Благодаря, Живко.